Има много питания, какво ще се случи на 24 май. На 24 май ще има три лъча от различните точки на града. Ще започнат представителните блокове на различните училища и официално отбелязването на празника ще бъде тук, на новия площад пред общината, на две различни сцени. В 10 часа ще вдигнем флага, така че спокойствие и търпение, всичко си върви както подобава. Да, ще има шествие, но не по традиционното ларго до Патриархи в Тимини.